В момента се намираме над село Сгориград, област Враца. Виждаме селото, което се е сгушило напред. Ето така. А за тези планини реално е Враца. Намираме се близо до една бивша медна мина. Това е пътя за нея. А малко по-надолу има паметник. Гледката е изключително пасторална. Въздухът е свеж и чист. Изключително подценявано място като туристическа дестинация. От тази мина, която сега ще видим част от нейните останали съоръжения. Ето така виждат се пътеките, по които са правени пътищата. За съжаление не се вижда улея, по който е вървял хвоста, за да стигне до хвостохранилището, което е било изградено над Сгориград 1966 година. Стената на хвостохранилището се скъсва и прави така наречения Врачански потоп, като убива няколко стотин души и успява да унищожи около 600 къщи. И последна гледка към село Сгориград.